джентълмени, бъдете коректни към опонентите си, бъдете коректни към своята публика. Нека да изчистим футбола от договорени срещи, от игра на чернотото, от продадени матчове, пробиване на футболисти, на жаргон казано, на противникови отбори. Никой не печели от това нещо. От това нещо стигнахме до там да има смешно малко публика по стадионите. И на някои истински матчове от две групите се получава така, че да има повече публика, отколкото на дерби матчове в Агро. За ЦСК, ако Христо Стоичков приеме да го управлява, мога да ви гарантирам, че в ЦСК това няма да се случи. Познавам го много години. Христо Стоичков никога не си е продал името и съвестта. Така че апелирам към всички останали, ако трябва да се седа, ако трябва да се поемат ангажимент по собственство на клубовете. Нека да изчистим българския футбол от най-големия му бич. Само така футболът ще се върне като любов на милиони хора и се надяваме тези хора да идват с работа.